И така, ще бъдат ли достатъчни 20 години вноски за добра втора пенсия? Този въпрос изникна паралелно с гласуването на бюджета на НОИ. Гости в студиото са бившия социален министър Лидия Шулева и Даниела Петкова, председател на Асоциацията на пенсионните дружества. Член на управителния съвет. Член на управителния съвет на Асоциацията на дружествата за допълнително пенсионно осигуряване. И така, всъщност, почваме да получаваме втора пенсия, т.е. доста по-големите от нас, след 2 години, нали така? Първите пенсионери след 2 години, жени. Първите пенсионери жени след 2 години. За колко жени става въпрос всъщност? За целия пазар първата година ще бъдат около 17 000. Въпросът е, който се коментира широко тази седмица, ще имаме ли една добра втора пенсия? Госпожо Шулева. Въпросът няма еднозначен отговор. Има доста обстоятелства, които ще определят дали това твърдение, което вие казвате, е вярно или не. Аз не бих искала да коментирам размерите. Аз всъщност питам, задавам. Размера да на втората пенсия. Госпожа Петкова е тук и ще обясни подробно как и от какво се формира размера на втората пенсия. Но аз бих искала да се спра върху размера от първата пенсия, която бъдещите пенсионери, родени след 59-та година, ще получават. Там въпросът е свързан с така наречения коефициент на редукция. И в момента той е определен на 20%, което според мен е изключително погрешно и несправедливо. Защото този коефициент е определен доста произволно на базата на едно съотношение между вноската от 5%, която се прави във втория стълб, и остатъка от вноската, която е останала да се внася в първия стълб. Но се изпускат няколко важни подробности, които определено влияят върху размера именно на този коефициент. На първо място, държавата внася 33% субсидия, специално поне в бюджета за 2020 година. Предвидената субсидия за фонд пенсии е 33%. Това нещо не е предвидено като участие в формирането на този коефициент. Или по друг начин казано, хората, които са родени след 59-та година, ще бъдат лишени от субсидията, която държавата дава, за да допълни фонд пенсии, което е нещо, което е изключително несправедливо. Още няколко неща бих искала да обърна внимание. Целият период, средния период на пенсия е 40 години. Те са внасили, тези хора, родени 50... Целият период на вноски за пенсии? Да, целият период на осигурителен стаж е средно около 40 години. Защото никой не знае колко години ще получаваме пенсия. Не, аз казвам осигурителния колко е. Тези хора, които са родени след 59-та година, са внасили само 20 години вноските си във втория стълб. Тоест, първите 20 години от техния осигурителен стаж, те са си правили вноски в НОИ. И това нещо също не се отчита, а се взема това намаление на тия 5% за целият 40-годишен период. И всичките тези неща водят до едно сериозно ощетяване на хората, които трябва да получат пенсия от първия стълб. Аз съм направила тук едни изчисления, ако имаме време, ще ви дам пример числов за пенсия. Какво се получава в един и другия случай. Ако пенсията от първия стълб, приемам минималната пенсия 250 лева, която ще бъде в следващата година, поне така говориха депутатите, че ще гласуват. Ако, примерно, говорим за нея, 20% намаление на тази пенсия е 200 лева. Минималната пенсия от втори стълб, която може да бъде получавана, е 38. Той ще се получи 238 лева пенсия, което ще бъде по-малко дори от минималната пенсия. Разбира се, тук биха могли да се направят някакви изключения за минималните, но този разчет, който го правя, е валиден и за пенсиите над 250 лева. Сега нека да кажа какво се случва, ако коефициента на редукция е правилен. Той трябва да бъде 8,4%. Според тези изчисления, за които преди малко ви казах, за да могат хората да се възползват и от така ролята на държавата като осигурител.
Тогава намалението ще бъде 229, като прибавим 38 лева от втората пенсия, те ще получат 267 лева. Или разлика 29 лева. Което на практика ще доведе до ощетяване на хората, ако този несправедлив коефициент остане в сила. Тоест... Нещо, което аз призовавам да не се случва. Тоест, казвате, НОИ да се опита да преразгледа този коефициент и да го промени. Във всички случаи, вижте, става въпрос за хиляди хора за години напред. Освен това, този коефициент трябва да бъде динамичен, защото в бъдеще хората, така или иначе, дали ще внасят пенсиите си в първия стълб, не е много ясно. Но така или иначе, те ще бъдат ощетени, тези сега, за които говорим. И аз не мисля, че това е правилно. Госпожо Петкова, всъщност, до това ли опира НОИ да промени коефициента си? След като трябва да започнем с коефициента, да започнем с коефициента. Но накратко трябва да кажа, че това не е било предмет на работата на работната група, но винаги пък с удоволствие коментираме този въпрос. Нека да припомним защо изобщо беше въведен коефициент и кога. Той беше въведен още през 2002 година и единствената причина това да се случи беше осигуряване на равнопоставеност между хората, които са родени след 59-та година и тези, които са родени преди 59-та година. Имаше логика да осигурявайки тази равнопоставеност, държавата да каже, че тези, които имат универсален фонд, ще трябва да им се редуцира държавната пенсия. Първото, което бих искала да кажа обаче е, че от 2023 година вече няма да има такива хора. И аз поставям много сериозно въпроса, а ще има ли коефициент изобщо? Защо трябва, когато дойде момента, а той ще бъде 2023 или началото на 2024 година, когато всички хора, на които им предстои да се пенсионират, ще имат универсален фонд и няма да има различна категория хора с и без универсален фонд, защо трябва да има изобщо коефициент и какво би означавал той? Това би означавало, че решението на държавата е да наказва всички хора за това, че се осигуряват задължително, съгласно нейните закони в универсален фонд, да им намалява държавните пенсии. Няма никаква логика. Второ, от времето, когато той се прилага, това е след промяната 2015 година преди всичко, потвърждавам казаното от госпожа Шулева, че съгласно една методика на Националния осигурителен институт, този коефициент се прилага по начин, който абсолютно ощетява хората и за нас той не отговаря и на закона. Защото без да повтарям всичко, което каза госпожа Шулева, ще се постарая в едно изречение да го кажа. Какъвто и да е коефициента, както и да го изчисляват, колкото и да е той в проценти, той не може да се прилага върху частта от държавната пенсия на хората, която е преди изобщо да има универсални фондове. Тоест, тя трябва да остане константа. Ако ще го прилагат, да го прилагат върху частта от държавната пенсия, която хората са се заработили след 2002 година, защото преди това не е имало универсални фондове. Напротив, те го правят върху цялата държавна пенсия. И това не е законно. Имаше ли това заведени да се дела? Има формални обяснения, заведени дела от хора, които са преминали през този път. Формалните обяснения от страна на НОИ са, че видите ли, в закона не било отразено, че един човек може да има два индивидуални коефициента. Един преди да има универсални фондове, един след като има универсални фондове, което е абсурд, защото индивидуалният коефициент е просто една формула, в която винаги може да се внесе съответното изменение и то да води до това за държавната пенсия преди 2002 година да няма никаква редукция, както е справедливо. Добре, всъщност, понеже възникна въпроса с втората пенсия през тази седмица, нека кажем, ще получим ли парите, които внасяме в пенсионните фондове, като допълнително пенсионно осигуряване, гарантирани ли са те и ще ги получим ли със сигурност като втора пенсия? Независимо по кой от начините, дали разсрочено, дали наведнъж,
Дали пожизнено? Много основателен въпрос, който ми дава основание преди да му отговоря да кажа, че съм изумена от начина, по който се разви дискусията, от кръглата маса, която беше организирана по инициатива на Социалното министерство, за да представи резултатите от работата на работната група. И от тогава до сега никой не говори за резултатите от работата на работната група. Напротив, четем по медиите, че някаква тайна пенсионна реформа била правена, че нещо сме влизали в някакви договорки за тишина с господин социален министър. Добре, но нека да го изясним. Няма такова нещо. Работната група работи 2 години. Ние присъствахме там, защото някой трябваше да свърши работата. И ние запълнихме една празнина в закона. И всъщност единствените новини след тази работна група би трябвало да са позитивни. Добре, защото, до отговора на вашия въпрос, до момента не беше ясно как ще плащаме парите, които се натрупват в универсалните фондове след този проект. Това вече е ясно. Всеки ще се получи парите до стотинка, толкова колкото са. Защото до момента, ако беше предвидено, че ще има само пожизнени пенсии, вече законът предвижда да могат да се изплащат натрупаните суми в партидата разсрочено, да могат да се получават еднократно при определени условия, какви са гаранциите, какви са правата им, как точно ще се изчислява пожизнената пенсия, как дружествата ще гарантират пожизнеността, което е най-тежката възможна гаранция, защото някой човек може да живее и 100 години. И в крайна сметка ние сме длъжни да гарантираме, че той ще се получава определената му пенсия въз основа на натрупаната сума до края на неговия живот. Не е просто, не е лесно, но никой не говори за това. Все едно свършихме работата. Ако се беше ограничила дискусията до резултата от работата на работната група, една голяма съществена празнина в Кодекса за социално осигуряване е запълнена. Най-интересното е, че още не е публикуван този закон и ние всички си говорим, а никой не може да го прочете. Добре, той това ще стане, ще бъде публикуван, ще го прочетем. Но... Да, така е. Така, но казвате, парите за втора пенсия са гарантирани, всеки ще си ги получи до стотинка, но казвате вие, госпожо Шулева, този коефициент на редукция, така както се нарича експертно, трябва да бъде преразгледан. Според мен категорично трябва да бъде преразгледан, защото... Госпожо Петкова, и вие се солидаризирахте с това мнение, нали? Това е... За да не се намаляват парите, които НОИ ще ни изплаща като първа пенсия. Това нещо ще ощети абсолютно несправедливо хиляди хора. И аз мисля, че това задължително трябва да се стигне до преразглеждане на този коефициент, защото на всички ни е известно, че фонд пенсии не разполага с достатъчно средства, за да плаща пенсиите. И всяка година... Той се дофинансира от бюджета. И няма логика да се дофинансират пенсиите на родените преди 59-та година, а на тези след 59-та година те да бъдат изключени от тая държавна субсидия. Но това е абсолютна неравнопоставеност и това нещо трябва да бъде преразгледано непременно. Добре, аз ви благодаря, че бяхте гости в студиото на предаването Брюксел 1. Въпросът за пенсиите е много важен. Още повече, че сме, може би, в дъното на европейската таблица по размер на пенсиите. И въпреки, че тези разлики, госпожо Шулева, за които говорите вие, не са много големи, за доста от хората те са съществени. Те са съществени. Все пак за малките пенсии 30 лева не са без значение. Но аз искам да ви кажа, че при положение, че демографската криза е един от най-сериозните проблеми в нашето общество, капиталовите схеми и по-специално втория стълб са единствената, може би, гаранция за устойчивост на пенсионната система. И не бива да се противопоставят... Тоест, парите от втората пенсия. Разбира се, това е даже нещо повече. Той трябва да се развива. Това, което в началото ние предвиждахме да стигна 10%, защото, пак ще кажа, това е единствената гаранция за финансова стабилност и устойчивост на пенсионната система. Първия стълб е подложен на сериозни рискове по отношение на неговата устойчивост и стабилност в годините, именно поради демографската криза. И затова в момента, вместо да се противопоставят двата стълба на пенсионната система, ние трябва да се обединим за тяхното сътрудничество и развитие, особено на капиталовите схеми. За мен това е бъдещето, при положение, че, както всички добре знаем, сребърен фонд няма. Така че... Няма ли? Има, госпожо Шулева, всяка година след тези промени 2015 година, втория стълб превежда около 100 милиона лева в сребърния фонд. Да, разбирам, но с 2 милиарда
Втория стълб имаше почти... преди частните пенсионни дружества. Точно така. Имам пред... но разберете, Сребърният фонд има малко над 2 милиарда. Това е половината от годишната субсидия, която се внася в фонд пенсии на НОИ. Т.е. за какъв гарант на финансова стабилност говориме? На практика има едни пари, които са в фискалния резерв. Да, тези пари ще послужат за някакво плащане, но то в никакъв случай не може да се счита като гарант за устойчивостта. Затова пак ще повторя, именно капиталовите схеми са тези, които имат бъдеще и които трябва да се развиват. Госпожа, още повече, че за годините на работа на универсалните фондове към днешна дата в тях има 1 милиард и половина повече пари, отколкото са получени от държавата при ефективно нула такси за осигурените лица. Правим каквото можем да внесем свеж ресурс в пенсионната система, но имаме нужда от решения, които да го разпределят справедливо. Добре, благодаря ви. Дано ви чуят. Само последно, вие инвестирате, пенсионните дружества инвестирате. Каква е доходността? Сколко се увеличават вноските ни? Този милиард и половина е доход, който е в полза на осигурените лица и вече е разпределен по техните сметки. И това се случва всеки ден. Тоест, те ще получат повече от първоначално внесените пари с тази доходност. Благодаря ви много. Илия Шулева и Даниела Петкова в студиото на предаването Брюксел 1.